Ето те пияници. Сега ще им кажем чао и ще тръгнем на този завой на Сака. Да видим другите пияници. Ама те най-пияните ги оставяме тук. Ние тръгваме леко гъзно. Ето с червената картуна. Ето. Тука ли бе? Вънка ли бе? О! Здравко! Превери ти ги нататък да не се чуди къде са, бе. Да потухаш! Ма не са мои, бе, на глотката са. На глотката са, е, хуй бай! Те няма ги преберат, да знаеш. Що викаш, фърли, трябваше да ги оставим при Хърци. Не, защото до топло, да всичко знам ли? По принцип да, аз затова мъкна и якито. Съзнай... Чая да им сега по-бавно, не мога да правя клип, фреш. Бачо ти гадрата. Това прави ли нещо? Че клип прави в момента, и аз съм надерен. Филмче. Забравих да му сложа филмче. Ето как ти Хриса, виж къде напази. Бочко! Я не чува. Бочко! Бочко! Не чува. Моля, вървиш. Какво се стана? Аз модерен бе, модерен, снимам. Ей! Ова и хора. О, живот. Ето правя снимки! И аз съм модерен. Опа! Мотор! Да е вляво, пази моториста! Той няма моториста, да шпае мотора. Така де? Това е хубаво. Това е хубаво. Само дето му липсват доста работи на този ветък. И това с дънките. Сега подробности сега, но е хубаво. Кое, що, защо? Ой, хора, хубав народ. Харли. Даже е дълго. По-дълго е от такова де. Чохлашка мила проклета. Тука снимам. Обей ги с хеви метал! Той па някой май са мушнал тука, бе, мамо, видя. Мушни са тука, бе! Добре. Аз съм офроудър, аз си намеря нещо от него. Да. Какво ти пречи? Къде образование?